Здравейте, спинингисти! Днеска сте с Любо и Марто. Днес ще правим анбоксинг на попър. Струва 8 лева. Гази на повърхността и е 10,5 грама. Още един воблер сме купили, който е 9 лева. И гази на 2,5 метра и е 13 грама. Имаме един силикон, който ще го пробваме по-късно. Ще ви го покажем във видеото. И сега ще разпъваме въдиците и ще ви преходим към хвърлянето ни. Здравейте, спинингисти! Сега ще хвърляме. Хвърляхме малко от моста, но там ни страх да снимаме. Нали ще спуснем камерата. И сега че... Перфектно и даже, че защо тук. Вали, но няма удари. Днес съм с новия силикон, който ви казах. Играе перфектно за цената си. Ще хвърляме на място, което вчера хвърляхме. Първо люп ще хвърля. Ще си остане някакъв въдицата на сухоле. Че им влезе всичкото отдолу аванса. Той хвърля на същия силикон като вчера. Голямо течение има днес. Бая се усили обаче. Това беше на малко да го лепни в клона. Аз ще хвърля. Прехвърляме сега оператор ще хвърля. Крав. Това къв беше крав канибал? Крав. Шот. Аз хвърлям силикон от случайния магазин. Приемем макарата. Да не се мръдна. На студено време хвърляйте на силикони. Цяло хвърляйте на силикон. Воблер. На скъп воблер. През есента сам на воблери. Пълно добра. Ето много силикона. А по-пак не ли база как хвърля?
Марти, целият ти телефон е мокър. Избърши го, де. Как? Еми, имаш ръка. И го прикри малко. Много вали хора. Не сме да записвам, но... Някой идва. Чува се какво. Аз ли са шофиране? Някой гръмна. Ето, Трябва да закача телефончето. аз да смена при мамката, че Какво ще ходиш? виж тия На какво ще ходиш? на канибалчи. Най-добре. Е, така аз го приклям. Виж къде се крие макарата си. Казва се подгашник. Надяваме се да спре, че да продължим мястото. Ето го. Savage Gear Curly Tail. Колко сантиметра, ако мога да кажеш? 7. Перфектна грама на опашката има. С колко грама глава? 5. 5 грама глава. Бавно пътуваш. Много се засилва обаче. Трябваше да доздаш добра направо. Закачи на клонката, господина. Ядраш водичката. Готов си. Дай водичката. Маля хора много по-усили. Ма ние продължаваме. Сега ако не ни каве, аз така казвам Иван Кирчока, той... О, не знам. Тук има хора някъде на пувка. Някъде има хора. Сигурно ходят на пувка. Трябва да се сприм. Така че спираме видеото. И хора, това може да е края на видеото с Любчо и с мене.